И здравейте, уважаеми зрители! Днес ще играем на една игра, която... Не знам името. Но ще я нарека познать думата с силен звук. Нещо такова. Така, играта може да влезнете в канала на Дидо Ди да я гледате. Така, тази игра се играе... един човек трябва да си сложи слушалки и някакви други неща и да увеличи музика на Макс или нещо като музика, да увеличи на Макс. След това, ето тук брат ми, това е Вали. Здравей, Виждате здравей. ли? Така. И той ще ме пита думи и аз ще си пусна музика на Макс и ще сложа ето кърпата на срама и възглавницата на съня. Така. Така си ги наричам. Така. И нека започваме. Ще паузирам клипа, докато се приготвя и ще ви покажа какво представлява. Така, уважаеми зрители, без кърпа сме, защото не стана. И сега изглеждам доста срамно. Може би викам даже. Така че моят брат ще говори. И сега Добре. започваме. Той ще ми каже три думи. Показвай ми колко думи са, е така, Добре. две. Имаш право на две. Така. И започваме. Така. Лего. Пего. Кресло. Лего. Лего. Кресло. Не. Лего. Тегло. Лего. Лего! Кажи, зрители, вече имаме една точка. Втората дума ще бъде... Лампата свети. Лампата свети. Папата свети! Лампата свети. Лемпата свети. Не, лампата свети. Добре, да преминем на третата дума. Добре. Тениска. Пениска. Не, тениска. Релишко. Не, тениска. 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 Тониска. Не. Тениска. Не. Тениска. Чакай. Ресница. Резница. Не. Тениска. Тениска. Добре. Спри музиката. Чакай, аз виждах. Спри музиката. Така. Спри, бе! Така. Уважаеми зрители, видяхте, май, че познах само една. Така ли беше? Да, една от три. Така, и сега пак ще позирам брат ми да се наконти. И така, уважаеми зрители, продължаваме. Сега аз ще трябва да казвам думи на брат ми. И нека започваме. Пускам му музиката. Така, първа дума. Луа. Кула. Луа. Луна. Луа. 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 Да, луа. Браво. И той има една точка. Така, преминаваме към втората дума. Втора дума. Две думички ще са. Две думи ще са. Добре. И така, какво да му измисля? Пещи. Моля? Пещи джуджета. Ей, нямаш право. Пещи! Пещи джуджета. Пеща гривна! Пещи джуджета. Пещ човек! Пещи.
Мирта. Джу джета. Перушина! Последен опит. Джу пещи джуджета. Какво? Пещи джуджета. Пещи момчета. И не позна. Така. Трета дума. Трета дума. Така. Третата ти дума ще бъде една. Трансформърс. Трансформърс. Ей, вижте той как позна! Той дори сигурно ме чу. Но, така. Уважаеми зрители, Вали има две точки. Аз една. И сега идват моите последни три точки. О, ще паузирам, за да си сложа. И ето ни отново, брат ми е готов и да започваме. Така. Ще ти пусна. Аз пък ще ти пусна. Две думи. Хубава картина. Хубава кола. Не. Хубава картина. Хубава пеперуда. Хубава картина. Хубава Хубава картина. песен. Хубава картина. Курина, курина, урина. Картина. Добре, преминавам. Картина. Да. Хубава картина. Да. Една По-тихо. Добре. Така. Една дума. Писмо. Писмо. Пико. Писмо. Легло. Писмо. Пилот. Писмо. Пешо! Не! Добре, на третата дума. Няма точка! Къща. Куче! Къща. Картина! Не. Къща. Горила! Къща. Пеща! Къща. Пещ! Къща. Печка! Къща. Добре, Казвам се! къща беше. Къща! Аз чух. Това беше второто къща. Третото е. Какво беше второто? Хубава картина, ти го позна. Не, това беше първото. А второто какво беше? Абе, хубава картина. Писмо. Писмо. Е, баси! Така, уважаеми зрители, и аз имам две точки, а брат Добре. ми има две точки. А не, ти имаш колко точки, между? Две. О, да, той има две точки. Сега, ако направи една, ще ме бие. Добре. Така, пак паузираме, за да се нагласи. И така, уважаеми зрители, ето го и брат ми. Вече се е наконтил. Така, и започваме. Пускаме музиката. Така. Първа дума. Първа дума. Така. Готов ли си? Готов ли си? Топка. Готов ли си? Топче. Готов ли си? Две думи са. Тоест. Да, две думи са. Каква беше? Чакай, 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 чакай. Тук нещо се объркахме. Така. Давам ти дума. Така. Една дума. Слон. Клон. Слон. Слон. Браво, бе! Познава, уважаеми зрители. А музиката му е доста силна. Не знам вие дали я чувате. И той вече ме би. Биме! Защо ме победи? Така, втора дума. Пак една. Хубот. Компот. Хубот. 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 Ах, ти как позна? Уважаеми зрители, пак позна. Той е много добър, бе. Трета дума. Три думи са. Три думи. Три думи.
Паранормална активност. Пара? Паранормална активност. Паранормална ехтимия. Паранормална предня. Паранормална активност. Паранормална активност. Химика. Ей! Край! Така. И, уважаеми зрители, 4 на 2, брат ми ме размаза. Това беше последната. Паранормална. Паранормална активност. А, че познах двете от 3. Да. И преди 2-3. Така, уважаеми зрители, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре. Абонирайте се, коментирайте, питайте в коментарите. Да, т.е. коментирайте. Казах го, това е палчето нагоре. Така, харесвайте и ето го и моят брат. Той ви казва чао. Чао. И чао от мен. И приятен. Бай-бай!